Утре в нарочна декларация ще изнесем всички аргументи и мотиви за това, както и всички наши предложения във връзка с очакванията ни в областта на съдебната реформа, в областта на антикорупционното законодателство. Една значителна част от тях вече са коментирани и с колегите от парламентарната група на ГЕРБ във връзка с идеята за подписване на анекс към коалиционното споразумение. Това е краткото изявление, което бях помолен от парламентарната група да ви кажа, така че това е нашето мнение. Защо не се присъединихте тогава към декларацията на ГЕРБ? Защото ние смятаме, че има още мотиви и аргументи, които трябва да бъдат споделени, и защото имаме още предложения, които трябва да бъдат направени.